служи светното. Айде, готови сме, излизаме. Айде, go out. Път. Yes. Давай. Едно на здраве. На здраве. И да не се изключи той, я го виж. Работи. Това ли са вижда? О, мане тази глупава музика се чува навсякъде. Музиката се чува от тук. Чай, палми тя заснеме. Вижда ли са? Сега ще го определи. Трябваше да изкараме сега. Никой няма, защото не се вижда. Айде да се взем глави по-хубаво. О, елевейтър. Чай да снимем етажа. Айде, тук да се види, че се вземе. И ние сме... We are the gangster rappers. Лъжа, това лъжа. Аз съм генгстърът си рапър. Заедно един човек не може. Той е бати постаджийски асансьорски какъв По-хубав джам. асансьор не съм се движил. Като се прибера, ще купя стъклоза, нашия асансьор в входа да е такъв, огледалото да е Много такова струва огромно. за асансьор. Не, огледалото само да е такова ми трябва. Сега винаги Ма дай, ай забързай, че имам 7 минути, от които поне половината трябва да ги спестим за такова. Значи надолу и наляво. Надолу и наляво. Exactly, man! Чай си е магазин и работа. Причина човека все пак работи. А просто държи автоматично ми гледа. Каляка, да. Към твоите ли свършиха? Давай, давай, Всички са така. Само гледа. Само учи наляво дясно. Зип. Не се напивам се, пак. кой се напива? Никой не се напива. Не съм виждал, а ние сме единствените избирали за бележи само. Може да направиш видео даже. Това е екстремно да минаваш по хората. О, аз не си мисля. Питай ли мога да ги взе? Аз хубаво, че ги съм ги взел по инерция, иначе ако ги бях хвърлил в нас, малко тъп клипа тук, ама ще превърташ. Ще го откъсна. Спри го сега и напред. Не.